we cannot wait for the end of the pandemic to repair and prepare for the future. We will build the foundation of a stronger European health union in which 27 countries work together to detect, prepare, and respond collectively. В Европейския съюз си сътрудничат по много теми, но общественото здраве бе отговорност на отделните страни. Вече не. Защото COVID-19 изненада мнозина и Европа трябва да е подготвена за следващи подобни трансгранични кризи. Става дума за инвестиране в здравето на европейците. На ниво ЕС ще се координира и реагира повече за общи индикатори и стандарти за здравните системи, иновативни медицински материали на достъпни цени, по-добри профилактика, оборудване, лечение и грижи за страдащи от рак, например, по-устойчиви здравни системи, по-квалифицирани здравни работници, по-силен надзор, научен анализ и насоки преди и по време на криза, интегрирана система за наблюдение на европейско равнище, канали за ранно предупреждение и обмен на информация, одит и редовно тестване на национални и европейски планове за готовност за пандемии, изискване за по-често докладване от всяка страна за броя болнични легла, капацитет на специализирана терапия и интензивно лечение, брой обучен медицински персонал. Кои агенции ще имат засилени правомощия? Европейският център за профилактика и контрол върху заболяванията, Европейската агенция по лекарствата, Комитета за здравна сигурност, Европейският орган за готовност и реакция при извънредни здравни ситуации, известен като HERA. Този европейски орган тепърва се изгражда. Задачата му е разработване, производство и доставка на медицински мерки за противодействие преди и по време на здравни кризи. Мисията му обхваща не само здравните системи, но и държавни органи и бизнеса, за да няма дефицити и блокиране на вериги за доставки, както и в ЕС да има модерен фармацевтичен сектор. Но остават проблеми. На ниво ЕС за здравето ще има само препоръки към държавите, а не задължения. Няма как една страна да бъде принудена да влага повече или по различен начин в здравеопазване. Страните няма да отстъпят правомощия в този сектор, ако няма средства специално за здраве и реформи. За финансиране и сега има фондове на Европейския съюз, но за здравен съюз е нужно повече. Няма стратегия за консултации с участие не само на правителствата, но и на професионални организации, гражданския сектор и местните власти. Разясняването на Европейския здравен съюз е оставено предимно на държавите, а там политиците може в момента да нямат интерес от този проект. За здравен съюз е нужен консенсус на всички държави, че с Европейския съюз може да се постигне повече от това, което могат националните правителства.